добра среща, приятели! Аз съм Каролина Дичева, а вие сте със седмичното предаване Фолклорна трапеза. И днес имаме на разположение един час, в който ретроспекцията ни на излъчваното от нас през 2019 година ще продължи. Припомням, че в предходните ни три телевизионни срещи ние ви показахме най-интересното от януари до септември. Днес предстои да спрем вниманието ви върху есенно-зимните издания на Фолклорна трапеза, именно тези от последното тримесечие на 2019-та – октомври, ноември и декември. И така, през октомври в студиото на Фолклорна трапеза, специално за рубриката Етнонаходка, ни гостуваха Лидия Ангелова и Бисера Иванова от село Драговищица. Две млади певици с мисия да издирват и съхраняват родния песенен фолклор. Ето защо днес ще започнем с отказ от тяхното гостуване. Присъствието ви в рубриката Етнонаходка подсказва на нашите зрители, че ще чуят и видят автентичен фолклор. Преди да запеете обаче, ще ви помоля първо да се представите коя от вас е Лидия, коя е Бисера и как така се запали интереса към автентичния фолклор във всяка една от вас. Аз съм Лидия Ангелова. Аз съм Бисера. Интереса ми към фолклора се е породил от много ранна детска възраст. Моята баба ме е запалила по него, защото тя беше народна певица, солист в читалище и ми е разказвала много неща, пяла ми е много песни, показвала ми е традиционни народни носи, обличала ме с тях и ме е учила от много малка на народни песни. Моята история е аналогична на нейната. Моята баба също е пяла в местния женски хор, след което беше ръководител на групи за автентичен фолклор. И още от мъничка ме водеше с нея на репетиции. И така лека по лека започнах да уча песните, да участвам в изявите. Така до ден днешен. Как станахте дует и имате ли име или намерение да си създадете такова? Все още нямаме име, защото сме от много скоро дует. Но имаме идея. За име, чудесно. За име, да. От колко време сте дует? Почти една година. По-малко от година. Да. И как така станахте дует? Как се намерихте? Ами, случайно, съвсем случайно, аз попаднах в село Драговищица с моето семейство и през това време Бисера беше ръководител на школата по пеене. Тя разбрала, че аз имам гласови данни, но не ме беше чувала до този момент. Покани ме да присъствам на една репетиция и ме помоли да попея заедно с тях, за да ме приобщи. Тя още тогава ме е харесала като глас и аз веднага станах част от групата. Малко по-късно се зароди идеята да се отделим като дует, защото докато пеехме в групата, ние осъзнахме, че нашите гласове много добре се спяват. А и при нас има нещо много повече от гласове. Ние просто общуваме с нея с поглед и мислим еднакво. Това може би е важно за дует. Да, ние сме много еднакви с нея като темперамент и на сцената и зад сцената не ни трябват изобщо думи, за да се разберем. Ние се усещаме. Има ли някой, от когото се учите да бъдете добър дует? Ами, честно казано, не. Ние се усещаме една друга как пеем, коя по какъв начин да запее, за да може да звучим добре. Не се стремим да приличаме на някого. Искаме да бъдем индивидуални. Искаме да се откорим от останалите. Затова не подражаваме на никой. Просто ги наблюдаваме, за да схванем някои трикове, като поведение на сцена, изпяване, различния манер на пеене. Но лично с Бисера не желаем да подражаваме на никой. Просто искаме да постигнем една индивидуалност. Добре, разкажете ни малко повече за родното си място. Къде точно се намира Драговищица? Защо се нарича така? Колко е голямо селото?
Има ли определен празник, който почитат и празнуват там? Селото се намира в полите на Стара планина, оградено е с гора, с река, точно като една приказка. Много е красиво, има една енергия, която лично на мен ми действа много положително. Случайно или не, тя живее точно на моята улица. Дойде със семейството си точно от среща. И затова сме толкова близки, може би. Селото празнува 9 май като празник, като най-големия си празник. Църквата към селото се казва Свети Николай Миргийски. 9 май е неговия ден и затова празникът е голям. Защо се нарича така селото? Има много легенди, най-известната от които е, че един цар имал 3 дъщери, Драга, Яна и Бояна, които заселил на трите бряга на езерото, което било Софийското поле, Бояна в квартал Бояна, Яна в село Яна и Драга искал да засели на най-хубавото място, село Драговищица, но тя харесала един от ратаите за свой любим. Царят разбрал и заточил я в манастир. Тя станала вещица, никой не общувал с нея, само слезала до селото за билки и всички започнали да наричат Драга вещица, Драга вещица и оттам името Драговищица. Коя е първата песен, която нашите зрители днес ще чуят и какво държите да кажете за нея преди да я изпълните? Първата песен се казва Има Нема. Тя е по-известна шопска песен. Има доста варианти, но ние сме я пречупили през нашия поглед. Сега ще ви помоля да изпълните първата песен пред микрофоните. А ние, уважаеми зрители, с вас ще се насладим, както разбрахте, на песента Има Нема. Изпълнена по начин, по който са я пели в миналото жителите на село Драговищица. Демо ме де, демо ме де, де. Ретроспекцията на фолклорна трапеза за предходната година продължава. В следващите минути ще ви припомним част от гостуването на доктор Миглена Петкова, етнолог и заместник-директор на Регионален исторически музей Велико Търново, в студиото на фолклорна трапеза. Основната тема, по която говорихме с нея, беше курбана. Чуйте! Нека първо да ни разясните думата курбан, откъде идва тя и какво е нейното значение. Думата курбан е от арамейски произход, еврейски произход. Тя се свързва с Стария Завет, когато хората правили курбани, дарявали са, жертвали са най-милото си в името на Господ Бог и съответно по този начин те са искали да изкупят своите грехове, а също така и да получат благоволението свише.
След кръстната смърт на Исус Христос, с която Той изкува всички грехове на човешкият род, се смята на практика, че не е необходимо да се извършва кръвната жертва. И тогава на преден план излиза Евхаристията, т.е. безкръвната жертва, като се смята, че обрядният хляб, това е тялото на Исус Христос, а виното, което се полива, това е кръвта на Исус Христос. Така че много древен е този обичай курбан, който съответно се практикува в наши дни. През кой сезон се правят най-много курбани според българския празничен календар? Българският празничен календар се разграничава два основни периода. Това е от Гергьов ден до Димитров ден. Това е календарният цикъл, стопанският календарен цикъл. Гергьов ден, когато се бележи началото на пролетта и лятото, когато стадата се изкарват в планината. И Димитров ден, когато започва зимата и съответно стопанската година така бележи своето средищно положение. И именно тъй като курбаните се правят за здраве и плодородие, за предпазване от различни епидемии, различни така природни бедствия, основно тяхното проявление е през пролетта, през лятото и началото на есента. Задължително ли е курбана да е обвързан с определени празници? В принцип, курбан може да се направи и по необходимост, когато върлува някаква епидемия, когато са застрашени не само хората, но и посевите, стоката, добитъка и така нататък. Тоест, не е задължително винаги да е свързано с конкретния повод светеца, който се чества на храмовия празник или при оброк, тъй като ние не можем да предвидим какво ще се случи в бъдеще и тези катаклизми в един момент могат да предизвикат правенето на този обред.
Преминаваме към припомнянето на едни от най-интересните моменти от ноемврийските издания на Фолклорна трапеза. През ноември в две от предаванията ни темата беше лука, неговата история, здравословни ползи и употреба. Разбира се, излъчихме и доволно количество рецепти с лук от различни краища на България. Днес имаме намерение да ви припомним една от тях. Може би най-популярната гозба – пилешка яхния със зрял лук. Рецептата е заснета в село Драгижево. Лелю Мария, какво ще готвите днес? Днес ще готвим пилешка яхния с лук. Защо решихте точно тази рецепта да представите? Еми защото е традиционна и се готви редовно пролетно време с пилешко, сега като се заколят младите пилета и много им мотива с лук да се наготвят. Не се готви по повод, това е един вид ежедневно ястие. Не се готви по повод, просто винаги може да се наготви с лук. Какви са количествата на продуктите и какви са самите продукти? Ами ми имаме пилешко месо, зрял лук, домати слагаме накрая. Тук имаме сол, чер пипер, червен пипер, дафинов лист, олио и водичка за яденето. Се налива по-малко. Тук виждам само сухи подправки. А пресни слагате ли и това ястие носи ли такива? Лученото не отиват други подправки, не. Само лученото и доматенци накрая. Виждам, че много лук сте приготвили. Ами те за две порции. Лук отива за две порции. Понеже е лучена яхния, всъщност лука ще преобладава тук. Лука преобладава в яденето. Как се започва самия процес? Спражваме мръвките и след това нарязваме лука и също го спражваме, задушаваме го. След това слагаме по-към края, като поври лука, слагаме и мръвките. И заедно да се врат така, да финовия лист, чер пипер, сол на вкус и водичка, олио слагаме най-напред. Задължително задавам въпроса, домашни ли са продуктите, които ще използвате? Доматения сос, пилешкото месо? Ами да, домашни са. Всичките са домашни, и лука, и пилешкото месо, и доматито, и останалите подправки. Произвеждате ли си зеленчуци в градината? Гледате ли птици, животни? Произвеждаме си и домати, и чушки, и птици има в къщи. Мисля, че сме готови да започнем. Да, може. Най-напред вземаме да нарежем лука, понеже главичките са по-едри и аз не използвам дъска. Просто си го режа така на шайбички. Не е задължително да бъде наситно? Не е задължително, защото всичко задушава се, спражва се и става много вкусно яденето. А от кого знаете тази рецепта? Ами по принцип от едно време от мама. Па и по принцип тук така редовно се готи такава яхния, пилешка яхния. Зрял лук. Предполагам, че няма жена в Драгижево, която да не може да приготви такава яхния. Не, всички я готвят. Всички я готвят, позната и на всички. И бързо става най-вероятно. Ами да. Сега като запражим, най-напред ще минем да запражим мръвките, ще ги извадим така в една чиния. Не се вари месото, а само се запържва, така ли? Значи месото после ври с лука, като сложим, да го спражим така да омекне. И след това слагаме месото заедно с лука. Така, нарязваме лука. След това слагаме тенджерата. Наливаме тук олио в тенджерата. Като количество колко е? Като количество може би 50-100 грама има ли, няма ли.
Да покрие дъното? Да, да покрие дъното, защото лука поема повече олио. И е много като количество. Да. Той умеква и се смазва. Да се загрее малко олиото. Готово ли е олиото да се добави месото? Да, готово е, завряло е. Не, тук бъркаме постоянно да ни загорят мръвките. Колко време ще престои месото така само в тенджерата? Ами малко е, той получи загар от горещото олио. Като получи загар и го вадиме в една чиния. Вече започна да ухае на вкусно. Да. Бъркаме постоянно така, да може да се задушават всичките резенчета, така се раздробяват, стават по-надребничко и да се омаслят така с мазнина. С капака ще затворим, да се задушат, да се задуши и след малко ще сложим подправките. Сега малко водичка ще капнем. Но трябва да се изчаква. Да, трябва да се изчака. Лука започна да се променя. Да, почна да се променя, почна вече да омеква, но още му трябва да омекне, да се поизпражи така, да се задуши хубаво. Да омекне. Особеното на това ястие е, че иска наблюдение. Да, иска наблюдение, постоянно да не загори. Сега мога да капна малко водичка. Още малко, тогава ще му сложа сучицата, подправките и останалите неща. Като сложа водичката, още водичка и останалите продукти, трябва да поври още малко, да може още повече да омекне, да стане сварено. Ще изчакаме колкото е необходимо. Да. Най-напред слагаме сол. Слагаме сол. Ако не е солено, после ще добавим пак, защото се страхувам да не го пресолим. Защото като се пресоли, няма оправени. След това чер пипер. Десетина зърна. Да, десетина зърна. И една лъжичка червен пипер. Слагаме сега и мръвките да врат заедно с лук. И ще добавим малко водичка. Вече добива вид? Да. Сега ще сложим малко водичка още, да не може да, защото има и доматенци на края. Домата задължително на края сега. Ми да, по-към края сега да поври малко яденето. От подправките виждам, че остана само дафиновия лист и той ли на края? Ами малко по-накрая да не мирише много на дафинов лист. Още малко и ще добавим доматения сос на края. И пак още малко да поври и готово. Любопитна съм да видя как изглежда тази яхния в този момент. Почти е готова. Да, почти е готова. Сега доматенцето. Слагаме и дафиновия лист на края, разбъркваме.
За домата ще трябва да покъкри още малко. Да, малко да повари и може да е готова. Вече на гъстота изглежда добре. Да. Още малко солчица да изложим. И черт пипер накрая ще сложим. Така смлян черт пипер. Може и сега да го сложим. Да повари с яденето. Добавим още малко черт пипер. За вкусяване на яденето, защото то е готово. Още малко като поври и манджата е готова. Нека да погледнем отново под капака. Да, да видим дали е готова манджата. Да, вече е готова и може да я махаме от огъня. Да, ето. Сръчна е Леля Мария, бързо се справи и вече ястието е сервирано. Намира се пред нас, уха е великолепно, ще го повторя отново и съм сигурна, че ще е много вкусно. С какво върви яхнията? Как я консумирате вкъщи? Ми вкъщи слагаме по-малко ракийца, винци и бира, кое каквото обича. Последното, за което ще ви помоля, е едно хубаво пожелание към зрителите на фолклорна трапеза, които бяха с нас през цялото време. Ами да сте живи и здрави и да продължавате все така. Благодаря много. Пилешка яхния с зрял лук. Необходими продукти за две порции. Лук 5-6 глави. Пилешко бутче 1 брой. Олио 50 мл. Домат 1 брой. Сол, черен и червен пипер, дафинов лист на вкус. Yeah.
Още един акцент от ноемврийското издание на фолклорна трапеза държа да си припомним днес. В края на ноември екипът ни излъчи интервю с госпожа Мюмюне Курдова от Велико Търново, която въпреки здравословните си проблеми продължава да практикува любимото си занимание – плетене на терлици. Ето отказ от срещата на екипа ни с нея. Здравейте, госпожо Курдова. Радваме се, че днес сме тук при вас и благодарим за гостоприемството. Аз ви благодаря, че сте се сетили за мене и че сте решили да покажете моите произведения, бих казала. Зрителите виждат около вас това, което изработвате, но нека да започнем с началото. Кога започнахте и какво ви провокира да плетете терлици? Аз плета от много малка. Моята лала Бог да я прости, тя ме е научила да плета. Даже не помня от кога, може би от 5-6 годишна съм се учила да нижа бримки и така нататък. Това си ми е хоби от много години. Но ми се случи една неприятна случка. Разболях се от множествена склероза и първите години много трудно свикнах вкъщи, само вкъщи затворена, при което почнах по-интензивно да плета. Превърна ли се хобито в професия или все още е хоби? За мен е все още е хоби, не е точно професия. Участвам в няколко групи за плетива във Фейсбук. И наложи се да отида до съседна Турция за преглед, където трябваше да се докаже дали наистина имам тая диагноза или не, защото тя по принцип се доказва много трудно. При което ми трябваха и средства и това го знаеха само мои много близки хора. Имам приятелка, която има такава група за плетива във Фейсбук. Тя е от Свиленград, за което много и благодаря. Елена Шидерова се казва. И тя ми предложи, че мога от време на време, нали, да ги пускам в интернет и за продажба. И може би това ме амбицира и още повече да почна да плета, в смисъл, като направя един модел, терлик, шушон или пък чорап, аз не го повтарям. В смисъл, или нещо махам или прибавям, аз си го правя по-различен от другия. Всъщност, почти нямам модел с модел напълно еднакъв. А имате ли представа колко терлици сте изплели до сега? Възможно ли е да се пресметна? Защото все още имам в сакове ги държа, където пълня със сапуни, за да не им се случва нещо. В смисъл, трябва и много да се подбират преждите. Защото материята, ако едната материя е изкуствена, а другата е естествена, може едното при повече престояване да накъса, да изяде всъщност другото. Говоря за материи, които всъщност аз изкуствени почти не използвам. Но все пак имам нещо такова, понеже са предпочитани от хора, които искат по-дълго да ги носят и по-трудно се късат. Това е сейлон, който също много топли, но аз предпочитам съвсем естествените, памучните, вълнените и плета с тях. А сега няколко думи и за самите плетки, които използвате. Виждам, че изглеждат различно. Кое е най-често използваното от вас? И различни. Ами, плета на една, две и на пет куки. Най-рядко плета на пет куки. Обичам да плета най-вече на една кука, защото най-разнообразни неща плета на една кука. Примерно тази плетка, тези терлички, както и тези. Това е една плетка, която се казва тунизийски модел. Също се плете на една кука. Той е много здрав, защото в крайна сметка това става нещо като такано. Много плътно стои наистина. Много плътно, такано и по-дълго време се носи. Ядосвам се като се късат, но се късат. Нали? Не мога да ги плета от нещо, което не се късат. Това е общо взето. В момент... Това също е на една кука. Това също е на една кука. Това също. Тези са на две. Това са чорапи, които съм гледала от родопския край.
и до шарките исках да стигнем. Мотивите, които изобразявате по модел на старата българска шивица ли са или всичко е плод на вашата фантазия? Ами, някои са от българските шивици, някъде имах такъв, но къде го пребрах. В момента съм го почнала. Между другото, никога не плета едно нещо. В момента плета чорап. Но същевременно плета и нещо друго, като терлик. Това са заимствани от българските шевици от много-много стари времена, които са използвани и при черги, и при килими, като се тъкат. Любопитна съм да видя как изглежда тунизийската плетка. Ами, започвам с синджирче. За един нормален крак 36, 7, 8 номер. Започвам с 20 синджирчо, 20 или 22 бремки. Сега съм на 16, 17. Момент, само че тук ми е двойна. 18, 19, 20, 22. И почвам да вадя от всяка една бремка друга бремка. Точно 22, както съм ги направила на синджирче. Откъде носи името си тази плетка и откъде я знаете? Тази плетка я научих от видеоклип в YouTube. Плетката явно е от Тунис и там така плетат, защото като гледах видеоклипа, говореха на арабски. И след това лека по лека тя се заплете от всички плетачки по света, които гледам аз, китайски, испански, турски клипчета и си остана така наречена тунизийска плетка. ...24-ти Старопланински събор Балканфолк, 11-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 14 до 18 май 2020 година в историческата и духовна столица на България Велико Търново творческа изява ще имат хиляди певци, танцори и музиканти от всички жанрове на българското фолклорно изкуство. Едновременно с събора и шампионата ще се състои и петото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте и нека заедно да продължим традицията, родена от опита на предците и в името на младостта. Единни – стремежа за съхраняване на самобитното фолклорно изкуство. Заедно в каузата за мир и приятелство на Балканите. Девети балкански шампионат по фолклор – Еврофолк – жива вода. 4-8 юни 2020 година. Хисаря. Градът на императорите, вълшебните избори и живите легенди. Организатори – Еврофолк Академи, Община Хисаря, Народно читалище Иван Вазов, под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! Дванайстото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк предстои. От 1 до 6 юли 2020 година участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в едни от най-красивите български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Високи награди и телевизионна популярност за участниците, класни и завладяващи изпълнения за публиката и телевизионните зрители. Заповядайте и станете последователи на идеята за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас и Бургас ви очакват. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на 10-то юбилейно издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. От 20 до 30 август 2020 година в едни от най-живописните български черноморски селища, хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси и религии, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли!
скъпи телевизионни зрители! В следващите минути ретроспекцията на фолклорна трапеза за 2019 година ще продължи с акцент от декемврийските ни издания. Припомням ви, че във второто издание за декември ви представихме току-що излезлият от печат сборник «Вкусът на времето – кулинарен пъзел от Великотърновския край». За да разкажат за книгата, в студиото ни гостуваха архитект Донка Колева, председател на вече 150-годишното Великотърновско читалище «Надежда» и председателя на Куба по битова култура към същото читалище, госпожа Павлина Владева. Ето откъс от интервюто ни с тях. Здравейте, радвам се, че сте тук. Как се чувствате при нас? Отлично, бих казала. Добро настроение сме. Книгата вече е факт. Ще припомня на нашите зрители, че през май госпожа Владева отново беше в това студио, за да представи идеята за този сборник с рецепти. Тогава предстоеше неговото издаване и фолклорна трапеза подкрепи проекта за популяризирането му. Сега вече книгата е пред нас, можем да й се радваме. Доста ще бъдат въпросите ми днес към вас, но да започнем с идеята. Как се зароди идеята за тази книга? Чия е тя? Кога и как възникна? Клуба по битова култура при читалище Надежда трябваше да чества 30 годишен юбилей. Създаден е 1987 година и тогава в навечерието на честването решихме да съберем рецепти от клуба, от жените, които участват в него. По-късно решихме да направим един проект, в който всъщност да се включат и други хора, и разшири се обхвата на тези рецепти и накрая се получи тази книга, която и визуално, и като рецепти си заслужава да я притежават търновци, а може и други българи. Настоятелството на предчиталище Надежда всъщност подкрепи тази идея на този проект, който беше наречен през 2017 година стартира, Вкусът на времето. Ние участвахме и в културния календар на общината с едно събитие, където направихме един конкурс за ястия, които бяхме събрали и които предстоят да бъдат включени в вече реализирания към днешна дата сборник кулинарен пъзел. Така че ние всъщност успяхме пред великотърновци да покажем някои от изкуствата, които са владели старите кулинари, така и съвременните жени и мъже, въобще нещо характерно за нашия търновски край. Архитект Колева, защо подкрепихте издаването на този сборник в личен план и като представител на институцията? Откровено да ви кажа, аз съм човек, който в професионалния ми път потече така в сферата на културното наследство. Аз бях много изненадана, че освен това, което професионално работех, старото наследство в сферата на архитектурата, на градоустройството, има много и такова богатство от книжнина в библиотеките на читалищата, такова богатство от нематериална култура, като различните разкази, различните предания. Оказва се, че и кулинарните рецепти всъщност ние няма да можем така да ги открием в музея, както бихме намерили различните тъкани, различното обзавеждане, облеклото на старите търновци. Те съществуват единствено в старите тефтери, в старите кулинарни книги и ние затова искахме по някакъв начин да популяризираме точно това кулинарно наследство на нашия. Вкусът на времето – кулинарен пъзел от Великотърновския край. Първата част от заглавието подсказва, че сборникът съдържа рецепти от различни периоди, а втората, както разбрахме, че са от Великотърновско. Да уточним първо времевите граници. Коя е най-старата рецепта тук и как я издирихте? Ние си бяхме поставили за задача да направим едно проучване как се е случвало храненето и каква е била културата на старите българи в
техните времена и отнесено към днешна дата. Затова се обърнахме към няколко така специалисти в тази област. Визирам тук специалиста по средновековна кухня, доцент доктор Лазаров от Великотърновския университет, както и специалиста Галя Чохаджиева, която представи в лекция храненето и въобще българската кухня през възраждането и периода на след освобождението. Много интересни неща са показани. Тези три лекции и, разбира се, от ново време, Павлина Владева, за това поглеждам от колежка, да. Тя представи пък храненето през периода на социализма. Така че времево така бяхме обхванали периода като история. Така че нашата книжка има за задача и малко да проследи и така да припомни, за които не знаете, да ограмоти познанията на гражданите за историята и развитието на храненето и храните в нашия район. Мога да допълня, че аудиторията за тези лекции беше ученическа от Търновски училища, гимназия по туризъм, Старопрестолна гимназия Свети Кирил и Методий, защото, например, тази лекция за социализма, те са деца, които не са живяли в тая епоха, им беше доста така интересно. Лекторите всъщност направиха своите лекции, но те намериха место и в нашата книжка всъщност. И най-старите рецепти са средновековната кухня, разбира се. А съдържа ли сборника съвременни рецепти, които търновчани могат да използват? Някои от рецептите са стари, но някои всъщност имат привнесени ингредиенти, както се казва сега модерно, защото знаете, че жената винаги, когато прави някакво ястие няколко пъти, винаги прибавя нещо и се получава по-различно. Нека за кратко сега да се спрем върху втората част на заглавието «Кулинарен пъзел от Великотърновския край». Вие казахте, че се простира от Дунава до Елена. Освен от самия град Великотърново, от кои други места преобладават рецепти? Значи, от Свищовския край, Павликенския, Полски Тръмбеж, селата в Търновска община. Това, което се е правило, за съжаление, много от тези продукти, които са използвани, вече са твърди редки на нашия пазар. Това лято аз така си направих една статистика. Оказа се, че баклата, в която едно време българите са употребявали още много отдавна в средновековието, се продава в Търново една сергия. Ако искаш да си направиш, много трудно може. След това бамята. По същия начин бамята е един продукт, който се използва от българите, даже и се изсушавали на турши, в ядени. По същия начин на една сергия в Търново се продава и то в определено време. Така че оказва се, че някои продукти вече ги няма или са много редки. Какво сте ни донесли? Виждаме купички с, предполагам, някакво сладко. Разкажете ни. Значи, едното е желе от дренки, а другото е сладко от смокини с орехи. Ето точно това сладко с орехите. По принцип, ако отидете на морето, ви предлагат сладко от зелени смокини. Но в Търновския край се прави от зрели смокини. И аз, понеже имам вила и го правя много години, и сега тази година сложих печени орехи, стана по-интересно и по-обогатено. Така че сладката са в Търновския край се е посрещало не само в Търново, но и по цяла България със сладко. Сервира се в стъклена купичка
и то си слагат няколко лъжички. Съответно има такъв сервиз, който корупчето, нали, за сладкото се казва. Се слагат мръсните лъжички, чаша вода и това е почерпката. И ако домакинята е много работлива, няколко пъти, ако отидете на гости, тя ще ви поднесе различно сладко. Най-мързеливото сладко е било бялото сладко, но имаме го в нашите рецепти. Той е от една търновка, светла бояджиева. Тя е правнучка на Руси Иванов индустрията, един известен търновски кожар. И даже тук това е от нейния тефтер, който тя беше ми подарила. И фактически нейните рецепти също намериха място. Светла Бояджиева живееше в Асенова махала, там където е живяла Руси индустрията. И това са автентични рецепти, които са предавали в рода, защото в България бабите на майките, после на дъщерите. Така че ние се гордеем с тези рецепти, които са дадени. Светла Бояджиева беше в нашия клуб, тя вече е някакво друго, по-хубаво място, може би. Така че има любопитни неща в книгата, затова е един пъзел от различни и рецепти, и любопитни факти от търновския живот. Thank you.
Малко след гостуването на архитект Донка Колева и госпожа Павлина Владева в студиото на Фолклорна трапеза, те представиха сборника «Вкусът на времето», кулинарен пъзел от Великотърновския край и пред Великотърновци в регионална библиотека Петко Рачев Славейков. Екипът ни присъства на събитието. Кадри и интервюта от него обещаваме да ви покажем следващата седмица. А сега е време да приключваме за днес, с което слагаме край и на ретроспекцията на излъчваното от нас през 2019 година. Благодаря ви, че бяхте наши зрители и ще ви очаквам пред малките екрани и другата седмица. За днес се налага да ви кажа довиждане, приятели!